Насърчавам чрез нас, чрез другите хора. Целта на нас, хората тук, които ви обучават, ние като фасилитатори, ние не сме учители. Целта на мен, най-основната, както на Дин, както на Михи, да запалим на вас искрата към нещо, което е значимо за вас, нещо, което е актуално за теб, нещо, което е визия и стратегия, което е цел на нашето обучение тук. Аз създавам във вас визията, вие изграждате стратегията, заедно реализираме целта. Изградим, да ви подпомогнем, да ви развием, да ви насочим във вашите собствени интереси. Затова всеки път, като съм тук и ви питам какво на вас ви е интересно, в коя област, в коя част, затова излизате и пишем след, защото всеки един от вас трябва да бъде посочен като човек, който сам избира пътя, по който да се реализира. Понякога е много трудно да го направиш сам, защото сам ти си един и можеш да се загубиш по пътя. И обикновено се губиш по пътя. И аз бях така с сестра ми, като бях първи курс право. И Ахмед беше така, като беше първи курс философ. Затова ние бяхме направили собствени клубове, затова бяхме направили собствени кръжоти, за да може да помагаме на вас. Какво сме ние? Мощта!